Единствено будните са онези, които никога не спят. Независимо кой ще ни успива. Без значение от кое посолство и по какъв начин. Победихме, защото това правителство не служи на собствения си народ. Народът го победи и аз поздравявам и онези, които са дошли от Елио Романа и от Кърджалийско, защото това са горди българи, които искат по-различна страна, а не такава, която е само на тези, които могат да бъдат реститути около жълтите павета. Ние всички сме едно. Тук сега трябва да дойдат и онези, които са загубили и са подкрепили правителството и пред църквата тук от тази страна е отбора на катедралата. Да се покаят, да поискат прошка и да се обединим. Обединение и победа! Защото няма една причина, заради която правителството на Кирил Петков да беше останало на власт. Една причина няма. Аз тук мога да ви изброя поне 100. Но не това е въпросът, защото с този кабинет на просто Киро току-що беше сложен края. Победа! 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 И от тук на там, на всички следващи, които отново ще бъдат назначени от нас, българският народ на власт,
да знаят едно. Ако това, което от сега не си вземат като урок, че българският народ може да е разделен на политически партии и различни идеологии. Но когато залогът бъде България, ние винаги ще бъдем тук и ще ви сваляме, докато не дойде истинското българско национално правителство. А сега